И здравейте хора, това е втори епизод. И сега конектни. Да. И сега пускаме конекта и пак сме с QuizBG. Първата част спря много брутално, след като Оля не проговори. Каза ми нещо, аз го питах какво стана бе човек и той умря. Да. Така, почваме продължението пак до ония Лохман. Лахман. Поне така си мисля. Да. Да, продължаваме си до сейфа ни. Баси адидаските човек. Адидаски и паласки. Ай, продължавай! What? Защо не за шефата? За да скочи и да питаш. Така сега пак... Време за крейзи! Отваря вратата. Не е толкова страшно вече. Човек мамицата ти. Нали? Къде на теб не ти липсва глава, така че ще прескочи. Уй, ти мене ще... ще путаже. Мене ще путаже, знаеш какво стане? Продължавай вече. Мелодиката е напечена. Намали звука. Какво каза? Какво стана? Това е продължение нататък, няма го слушаме, той е болен. Тихо е. Сега идва смешната част. Гигантчо! Натам трябва да тръгнем. Да продължиш. Не, дилчо при него е. То не може да се отвори. И сега гигантчо ще натръшни. По най-бруталния начин. Това става бършо! Не, дебелът! Не, молеца! Бе, човек, как ще ме избуташ те и мазно, бе? Бас! Аз мелодика! Но яка мелодика има. Къв си човек! Напушена батка. Тай, говори! Ти си бос! Говори на бати! Какво стана, бе, бати? Върни ми камерата, бе, човек! Това е пародия на Old West! Брежне тяко кръщи, ча? И се трябва да почнем. И он е там до нас пак е мъртъв. Горкия! Горкия не сме се отрезли ногтите. Ма то сме са разпорили. Къде че камерата си? Какво стана, бе, брат? Какво стана, бе, миличе? Червата му изкарали. Горкичкото, дай черва! Ням. Какво правиш тук, е? Чакаме. Искаш да ти взема ключа ли, бе, ако имаш такъв? Няма. Дай с ключа, е! Ой, ти мене ще гледаш, е! Дай продължаваме. Има документи. Никой не ги намира тези документи, според мен. И така, хора, ако искате да четете, удрете по пауза и гледайте. Ето ви втората. Така, сега продължаваме. Помен малко звука, моля ти са. Няма. Добре. Отиваме в компютърната зала да разцъкваме CSGO. CSGO. Как ще затвори ти? Изроди! Не бъде срам, къде ще си играе игрите? Хора, къвто е там, бе? Не го видим, бе, много е секси. I'm sexy and I know it. Фак! Човек не те е Ще срам. заобикаляме от и там. Не може да слезем надолу. What? Хора, видяхте ли го? Ха-ха, човека на Супермен ми са прави. Добре, не надолу е. Надолу сме. Не, боги, върни са. От тук наляво сме. Ай, натам сме. What the fuck? С някакъв бес. Замина с добре. Хора на как са? Тая игра е... Ще кажа, че не мога да чета баси тъпия деца. На играта пише ужаси, бе, хора. Как се изтегля, бе? Ко си режи, бе? Гледай го човека. Стреляй му се. Горкия човек. Острал се, гледай го. Цикала му дошъл. Тук няма ли да пърка? What? Какво ти, бе? Ръка и глава ли, бе? What the fuck, хора? Това е мега луда игра. Викам, че видях някакъв. Дай продължение, там сме, да. Тук имаш и май батерийки. На този му плюсна лихета. Горкия бати. Това пчели ли? Това съм... What? Ти мене ли, бе? Ти на мен ли, бе? Не, там, дай продължавай си. Хора, това е
Мега яката игра. Кой по дяволите затвори вратата? Чи? Абе, човек, как че ти дойде цикъла баш тук, бе? Ба си гледай го. Умрял. Умря туалетната серия му се. Ето къде трябва да влезем. И сега тук ще ми бият една инжекция. Чакай. Къде има? Где да го взема този ключ, бе? Мисля, че трябва да се върнеш назад. Аз мисля, че много мислиш. Кой иска пак да спре? И който иска да се спре, Казах вече. ето. Той Онуфри няма ли ключ, бе? Къде имаш ключ, човек? Не Ще знам. мога да спрем клипа на пауза. Да помислим. Няма път не съм. Изтръгме! Ето имаше гей двойка. Спри с камерата. Боги, там имаше гей двойка. Не. Продължаваме тук. What? What? Изтрахме. Ай, хора, там има някакъв изнасил. Какво по дяволите станат сега? Не знам къде трябва да ходя, бе. Освен в ония да е имал някакъв ключ. Да. И вратата този път не съм я затворил. Човек, нямаш ли ключ, бе? Може да спреш клипа на пауза? Не, Не си ли направя бутон? не. Не става да се качиш. Освен ми в 11. Снима. Ако направя, Направи снимка, човек. сега снимам. Искаме и така да играем. Хора, сега не знам как да се върна към голям екран. Те че го виждат на голям екран. Не го виждам. Човек. И хора, не знам, ние с Крис сме някакви пълни нубове, дет не знаем нищо за играта. Как по дяволите няма да има някъде ключ? Къде имаш ли? Освен да се пробвам да слея надолу. Не, имаш някаква стая, дето един имаш ключ. Бе, дай хем да си пусна един душ. Окей, ама няма да се отвори вратата. Казах ти. Направи така, от моята чма, да потича ракия. Че, ото да, Ти ко ме гледаш? Абе, ти ли ме гледаш, бе, бата? Кой имаш там, бе? Камера. Още една камера. Наблюдават, мама. Какво по дяволите, хора? Тая игра е мега ненормална. И никой няма ключ по дяволите. Някъде имаш ключ, бе. А човек, Имаш някаква стаечка, където някакъв имаш ключ. Това е... what the fuck? Пак е неф. От батерийки. Спре камерата. Какъв е живота? Крис, нали уж си гледал клипове? Да, ма не мога да се сетя къде точно беше стаечката. И не, то скин е бъде. Гледай го цикъл джай, я бягай от така. Дай не да се бърка в кенев. Дай кажа, изтериш някак ще бърка в газа. По тези всички стаи се опитай да ги отвориш. Де да го взема? Де да я взема тая карта? Ой, имаше един мъртъв, който на него имаше някакъв ключ. Не беше насам. Не, чакай, тук има ли мъртвец? Не, трябва да е прав седнал. Напред. Сега ще се върчим. Не знам, хора. Къде в друга посока? Какво по